Нито глас за Пеевски. Неговото основно умение беше да ги пречупва. Първо започна с герберите. Герби страхуваха 4 години! Страхуваха ли ви ГЕРБ? Отиват си! Тези, които най-много протестират срещу него. Нито глас за Пеевски. Да ги слага на колене Това не са мъже, това са плюнки. и да го обслужва. Христо, като го гледам, според мен е от най-дребната професия. Просто една сладка кортизанка. Нито глас за Пеевски. И колкото повече викаш срещу него, толкова повече унижението ти после му носеше наслада. Това са плюнки. Че Христо Иванов пи мазно турско кафе в моя кабинет и седеше в скута ми, докато се случи Конституцията. Беше му фетиш. Мога да ви кажа едно, че с Кирил съм работил много по-добре, отколкото с Борисов. И много по-лесно и много по-често. Но как стигнахме до тук точно този, срещу който са най-големите протести в историята на България, а сега той да е най-силният човек в държавата? Спокойно, господин Цанов. И вас ще ви пречупя. Няма да избягате. Но първо ще ви разкажа историята си. История, която започва така. Здравейте! Ние сме от Teams Together Пловдив и след като организирахме благотворително мероприятие, събрахме сумата от 8270 лева за Радост. Тя е 16-годишно момиче, което е на лечение в Турция. Радост, с теб сме! Дръж се! Доброто е завтра! Да създадеш клип за най-влиятелния, а както ще разберете и опасен човек в държавата и то докато е в пика на силата си, не е лесно решение. Не случайно такъв материал не сте и няма да видите по BTV, Нова и дори по националната телевизия. Той там е невъзможен. О, да, определено е невъзможен. Правя го по 3 причини. Защото вече съм започнал с клиповете за Бойко Борисов, Кирил Петков, Слави Трифонов. И трябва да стигна до край. А вторият е защото искам да сме наясно кой ни управлява. Кой реално ни пише законите и ни разпределя парите чрез подставени лица. И третата е защото мога да си го позволя. Този канал изкарва 0 лева от YouTube монетизация и моя реклама. А реклами няма. Също така няма никакво финансиране от партии, НПО-та, грантове от чужди държави или от частни лица. Клиповете, които гледате, са с изцяло децентрализирано финансиране чрез платформата Patreon. Ставайки абонат в нея с скромен дан месечно, не просто подкрепяте такава журналистика, но и получавате клиповете създавани от нула специално за вас. Пример, докато тук качвам клипът за Пеевски, то в Patreon абонатите ще получат биографията на неговият мистичен противник номер 1. А преди да се разберат, Повелителят на грантовете. биографията на Иво Прокопиев. Пак влизате надълбоко, господин Цанов. Внимавайте да не се удавите. Ами да започваме. На основание член 8, алинея 1, предлагам за председател на агенцията да бъде избран господин Делян Славчев Пеевски. Кълна се при изпълнение на службата да спазвам Конституцията и законите на Република България и да изпълнявам добросъвестно служебните си задължения, като се ръководя от интересите на държавата и от принципите на независимост и обективност. Заклех се. Заклех се. Официално Пеевски просто е един депутат, който макар и млад е имал над 10 годишен опит в политиката. Не бил осъждан. Има красива съпруга. Ти крадеш по нощите, не коли, жените грабиш ти. И цялото правителство подкрепило назначаването му. Той бил човек от народа. Представител от партия на малцинствата. Иска да кажа, че отидат дали! Герби страхуваха 4 години! Страхуваха ли ви ГЕРБ? Отиват си! Приятели, с номер 40
човек от средната класа, с официално едни 10 000 в банката и се возил в скромната Opel Omega 2002. Но това било на повърхността. Всички в тази държава знаели, че имат друг Пеевски. Олигарх, клептократ или дори олицетворение на олигархията. На клептокрацията, която е обхванала в пипалата си България. И народа няма да позволи той да е шеф на най-важната ни служба. Огромни протести избухват. Няколко месеца по-късно правителството пада. Цяла България настръхва срещу един човек, с малки изключения. Хората заявиха, че са се събрали спонтанно, за да защитят Пеевски, както и парламентаризма в страната. Се обединяваме за решението на парламента за Делян Пеевски да си остане шеф на ДАНС. А когато тогавашният премиер Орешарски е питан кой назначи Пеевски, той отговаря така. Трудно ми е в момента да кажа кой за първи път е споменал това име. Той има една дарба. Ние трябва да ценим такива хора. Дарба да е кооперативен и дарба да преследва получаването на пари, да прави пари. Алчността е бездънна яма, която изчерпва човека в безкрайно усилие да задоволи нуждата си, без никога да постигне удовлетворение. И това ще изтърпим, през това ще мине. Но когато всичко свърши, още ми се извини. Ама как бе? Как толкова богат пък до 2015 никъде го няма в регистрите? Как е толкова влиятелен, а всъщност един от 240? Един нормален депутат. Как ще е толкова властен, а неговия подпис го няма никъде? Доведоха ми го. И на вас ли? Този човек са го разкарвали и са го водили от бизнесмен. Панерчинска мечка. Той беше на 20 години. 2000-та. Булбанк продава КТБ, корпоративна търговска банка, на дозина чуждестранни компании. Компании, чието имена в началото са неизвестни. Договорената цена е 12,8 милиона лева. Купувачите общо получават 99,9% от акциите, но всеки един от тях по-отделно получава не по-малко от 10%. По този начин, избягвайки нужда от разрешение от банков надзор. Лека по лека в следващите месеци и мажоритарния собственик и този, който стоят зад сделката, се изсветляват. Цветан Василев. Икономист, до тогава малко познат. Но само за малко над 10 години се издига според Forbes до най-влиятелния човек в страната. А покрай него се закача и нашия герой Делян Пеевски. Двамата се запознават случайно 2003. А Пеевски тогава само на 24, според Василев бил един доста енергичен и активен човек, който започнал да помага по много линии. Но макар Василев да е ключовото лице в издигането на Пеевски, той не е неговия старт. Него от начало беше когато царя дойде на власт. Царя ми ги прати с сина на личната му секретарка Дария Дикова. Те бяха нещо като младежко НДСВ да им помагам. Едно пухкаво момченце и едно друго не пухкаво се държаха за ръчишки и гледаха оплашено. Цар Симеон. До този момент просто синът на цар Борис III. След 30 години изгнание се връща в България. 5 години по-късно прави партия със собственото си име. Национално движение Симеон II. През 2000-та се явява на изборите и прави нещо, което от тогава не е правено. Събира 42% доверие, което я прави първа политическа сила с голяма разлика. 119-то СОУ, където Делян учи. Негов съученик е Росен Дичев, син на говорителката на НДСВ Галя Дичева. С това свое ключово приятелство Делян за първи път влиза в кръговете на властта. И силно се възползва. Амбициозен, енергичен, находчив. И така през 2001 Пеевски става председател на младежкото НДСВ. Като тинейджър бил заявил на баща си Славчо Кънев: до 25 годишен тате, милионер ще бъда. По-ключова фигура, до която Пеевски се добира чрез НДСВ, бил Илия Павлов, шефа и основател на Мултигруп. Мултигруп на Илия Павлов беше българският капитализъм, развит така, както си го представяше средният комунистически елит. Моделът Мултигруп е модел паралелна държава. Заграбваш пари от държавните фондове, прехвърляш ги в твоята банка, така че пък с тях да може да прехвърляш кредити от собствената си банка на самия себе си. Корумпираш политиците, прокурорите, магистратите и държиш кръг от журналисти. В пика си има близо 20 холдинга и множество дъщерни фирми, покривайки практически
практически всички направления на икономиката. Но за да може да работи цялата схема, ти трябва много силен нетворкинг. Тоест да играеш и на черно, и на червено. И така на партитата на Илия Павлов били всички. Сини, жълти, червени, Бойко, Царя, Слави Трифонов, Васил Божков и така нататък. А Пеевски е лично до Илия, учейки се и понякога забавлявайки се. Покрай Илия Павлов, Пеевски се добира до Ахмед Доган, което се оказва дори по-ключово за познанство. Половината бизнесмени, които са над средно равнище, са или с мое съдействие, или с най-малко моя усмивка. Всяка партия си има, така да се каже, обръч от фирми. Ако мислиш, че моите възможности са по-малки от на един банкер, значи нямате реална представа за възможности на политик. ДПС – Движение за права и свободи. Учредено от 4 януари 90-то от Ахмед Доган и няколко други, които по-късно изпадат от партията. Уж създадена да брани турското малцинство от така наречения възродителен процес. Процесът по принудителната смяна на имена, задействан от комунистите. Но това е едната страна на въпроса. Има втора страна. А всъщност по-късно се разбира, че самият Доган е бил агент на ДС. Агент Сава. В ДПС обаче имат един лукс, за който другите партии само мечтаят. Докато други проекти се появяват и изчезват. ДПС имат едни гарантирани 10% на изборите. Поне. Тоест, каквото и да правим, нашият твърд етнически вод и понякога купен такъв ще си бъде наш. И с такъв процент почти винаги са трета политическа сила, давайки им влияние често над това на първата. Защото те са това, което американците наричат Kingmaker. Any man who must say I am the king is no true king. The king is tired. See him to his chambers. Ми, които подкрепят една или друга политическа сила. Това не е лошо. Не е лошо, разбира се. Това политическата сила се отплаща по някакъв начин на фирми. И това е верно, да. Нали? Вярно е, да. Така се прави политика. Че няма. За мен не е от толкова голямо значение с кого ще управлявам страната. Те решават депутатите си на първия или на втория ще дадат. И оттам пък кой от тях ще управлява. Но в един момент Доган променя целта на партията. Или поне я разделя на две звена. Политическото. Движението за права и свободи. И корпорацията. Движение за правене на схеми. И в запознанството си с Пеевски вижда човек, който да управлява корпорацията. Или поне да е топлата връзка между схемите и властта. В последвалите години Пеевски се превръща в касичката за ДПС. Финансира кампании, плаща заплати и така нататък. Това са първоначалните играчи около Пеевски, като е свързан с толкова места, което го прави посредник между едните и другите. Разбирай, между властта и мафията. Здравейте, господин Пеевски, как сте? Абе, оставете аз как ще съм. Важното е вие как ще сте след този клип, господин Цанов. Какво ви интересува? Как започнахте вие? Как стана, че на 21 вече сте заместник министър и отговаряте за милиарди? Всяка власт, господин Цанов, има нужда от връзка с мафията. Всяка партия има посредници, които пращат да договорят и да вземат парите от схемите, които или самата тя върти, или си затваря очите, за да минават. Там са истинските пари. И го видях още от Илия Павлов. Защо мислите, че драпат толкова да стават министри и кметове? Не е заради заплатата, мога да ви уверя. Нали не си представяте лично партийния шеф да ходи да се размъква с пачки? И ще ви дам прост пример. Когато Бойко взимаше пари от Божков, как ставаше това? Праща си пиарката да ходи и да прибира кеша. Как се случваше? Но тя казва, че идва да ми отказва всеки месец. А тя по един път не ми отказва. Викам, ето, тя не го отказва, взима го и тръгва. Сега се надявах да откаже един път. Един път не отказва. Представете си, че аз съм правил същата работа в началото. Първо за Царя, после за Доган. А Илия не беше расист, даваше и на сини, и на червени, и на жълти. А работата на посредника е много сладка. И веднъж като опознах схемите и видяха, че може да разчитат на мен. Не съм аз израснал, те сами ме викаха. Днес неговите бивши съпартийци, избутани назад именно заради него, разказват. И цялата издръжка, въобще всички кампании бяха плащани от Делян Пеевски. Това всеки го знае. И сумите са огромни. Овладяха партията, за да може да правят тези неща. Да стане корпорация и да продават влияние, да назначават хора. След 2009-та, там, след изборите, без подписа, без одобрението на Делян Пеевски, нито един не е предложил. Как депутата ще реши проблема за проект? И не тяхното инвестиране? Не е възможно.
Властта е моите ръце. Това искам да бъде. Роден през 1980 в София. Майка му Ирен Кръстева, която впоследствие винаги работи ръка за ръка с сина си, навлиза в политиката, когато е назначена за шеф на Тотото от спортния министър на царя Лучаното, който по-късно в интервю казва: Да не коментираме Делян Пеевски. Той просто ми е близък човек и човек, когото аз уважавам. Мога да кажа, че е отгледан от мен. Бащата на Делян, Славчо Пеевски, всъщност не е близък с сина си. И на практика Делян е израснал без него. И какъв обрат само. Славчо, баща му, е основател на антикорупционната асоциация. И няколко пъти подава сигнали за корупция срещу собствения си син и бившата си жена. През 2001 Пеевски получава първия си сериозен пост. А именно, само на 21, без никакъв опит, е назначен за шеф на борда на директорите на най-големия порт в България, пристанище Варна. Разбирай, шеф на шефовете на мултимилионно предприятие на 21 години. Предприятие, което се твърди, че тогава било държано от Мултигруп на Илия Павлов. По това време също учи право в Югозападния, където си взима висшето под съмнителни обстоятелства. Декан тогава всъщност е човек на Доган и по-късно уличен в, цитирам, неморални практики. В третата си година е уволнен от пристанището заради липса на висше. Но веднага след като си го взима, Висшия съдебен съвет назначава Пеевски за следовател в икономическия отдел на Столична следствена служба. Това се случва по така нареченият втори начин. Тъй като няма необходимия стаж от 2 години, директорът на следствието към онзи момент Ангел Александров, отново човек свързан с Доган, предлага Пеевски да бъде назначен, цитирам, по изключение. И изключението се случва. Младият юрист е разпределен в икономическия отдел, а пряк негов началник е друга колоритна личност. Петю Петров, познат като Еврото. През май 2005 в правителството на тройната коалиция Пеевски получава първия истински важен пост. Пост, който го прави ценен за различни кръгове на влияние и схемаджийство. Назначен е за заместник-министър на държавната политика при бедствия и аварии. Хем го назначават от ДПС, хем не е член на ДПС. Но позицията е ключова, защото точно там има контрол върху държавния резерв. Става и член на комисия, която издава лицензиите за търговия с оръжие. Да бе, Пеевски на 20 и няколко решава дали имаш право да произвеждаш, приемаш поръчки, изнасяш и търгуваш с оръжие. Именно за това се предполага, че точно Пеевски бил топлата връзка между организираната престъпност и държавата. И оттам пък в позиция да прави доста услуги. И така до 2007 Пеевски е само напред и нагоре. Но именно в тази година е и първото му падение. Защото позира твърде много, а някой си отваря устата. Пеевски се оказва ключова фигура в скандала по линия БСП-ДПС. А главни лица са тогавашния министър на икономиката Румен Овчаров, заместничката му Корнелия Нинова, директора на Булгартабак Христо Лачев и шефа на следствието Ангел Александров. Лачев обвинява Пеевски в натиск да сключва договори с близки до него фирми и месечен рекет на стойност 150 000 лева на онея пари. Румен Овчаров и Ангел Александров подават оставки. Корнелия Нинова и Делян Пеевски са освободени от правителството поради, цитирам, липса на морал. Нинова твърди, че е била притискана от Александров да изрови компрометиращи данни за Лачев. И този скандал дава на Пеевски важен урок. Разбирай, кой прокурор ще се заеме с тебе, ако му познаваш любовницата? Кой съдия ще те осъди, ако може да докажеш имотите му в Гърция? Кой комисар ще те разследва, ако имаш снимки на жена му? А 2007 е ключова и за друг лост на властта, който Пеевски започва да изгражда. Медийната си империя. И това се случва чрез Цветан Василев. Банкерът, чиято банка е малка и има страхове да не бъде нападната от медии. Иска да има свои, с които да може да контрира такива атаки. Друг страх за Василев бил политическата власт да не го удари. И там Пеевски му помагал по линия на ДПС. Така му печели доверието и Василев му се доверява да помага и в медийното пространство. На Ирена Кръстева, майката на Делян, са отпуснати в следващите 2 години кредити за десетки милиони, с които тя отива на шопинг, но не в мола, а в медиите. И купува редица популярни вестници и медии. Не забравяйте, че говорим за 2007. Тогава вестници още се четат. И така Монитор, Телеграф, Политика са продадени на неговата нова българска медийна група за близо 10 милиона лева. Кръстева купува и разпространява фирми, прес трафик и прес маркет. До края на 2009
2009 именно тя закупува Меридиан Матч, телевизиите TV7, Супер 7, Спорт 7, PBT, вестникът и сайта Експрес. В този период част от групата става и регионалният Борба. Кръстева на практика придобива печатницата на повечето вестници в страната и ПК Родина, монополизирайки контрола си още повече. Така Пеевски вече има два лоста на влияние над Василев. Политическия чадър чрез ДПС и медийния, чрез майка си. Чадъри, които са нужни на КТБ заради особения и модел на работа. За разлика от други банки, нейният фокус бил върху купуването на бизнеси, развитието им и след това продажба. Поне според Цветан Василев. Но според други източници модела бил доста по-олигархичен. Чрез политическите си връзки държавни предприятия си държали парите в КТБ. Благодарение на чийто депозит банката могла да отпуска по-големи и по-големи заеми на близки до властта хора. Василев мислил, че и двамата с Пеевски печелят еднакво от отношенията си. И оттам, че може да има доверие на Делян. Но реалността била друга. Пеевски се възползвал максимално от Василев и пред очите му, но и зад гърба му. Докато той е бил заедно с мене, той зад гърба ми е правил редица мръсоти. Използва КТБ, за да финансира всякакви проекти на него самия и на ДПС. А зад гърба му представил свои искания за такива на Василев. И то го прави в прокуратурата, при политиците и когато става въпрос за държавни поръчки. Корупцията е по-лоша от проституцията. Последната може да застрашава морала на отделния човек, а първата неизменно застрашава морала на цялата страна. Господин Пеевски, как ги пречупвате? Как правите така, че тези, които най-много протестират и се заклеват срещу вас, после ви идват на крака да ви се молят? Нито глас за Пеевски. Вижте, господин Цанов, малко ми е смешно да ми задавате този въпрос, след като лично вие бяхте пречупен по същия начин. Отидохте при Алексей Петров и ви се каза: имам всичко от телефона ти. Или спираш материала с тестване на машините, или ще стане лошо. Ти правиш едни чатове, ние имаме видеоматериал, разбира се, в който там се говорят с един младеж за машините за гласуване. Сега да видя приятелски да ти кажа да преосмислиш поведението си или начина си на комуникиране и може да ти се наложи да носиш отговорност. И направихте ли този материал? Ами не, и бяхте пречупен, нали така? Сега умножете това по 1000, за да разберете аз какво притежавам. Не за някакви си ютубъри бе, а за хора с реална власт. Полицаи, политици, прокурори, съдии. И аз си представете, че има човек, на който хора, лично от службите, му пращат цялата информация. Кой с коя любовница къде отива да се крие от жена си и тя от нейния. Представете си, че същия човек знае кой политик, от кой олигарх взима пари по задните седалки. Точно това е предимството да владееш службите. Аз разбирам за срещите на политичета с олигарси преди да са се случили. И това, което е излязло в медиите, е една стотна от това, с което разполагам. Политици от коалицията са били записвани, използвани записващи устройства в нашите централи. Каква е интересна среща, господин Петков. Господин Русев, как сте? От Лондон ли пристигнахте? Добре ли сте? Представете си, че знам за връзките на всеки политик, с всеки висш полицай и контрабандист. И не само ги знам. Аз съм ги допуснал, подпомогнал, но и заснел именно чрез службите, точно за момента, в който ще ми потрябва. Забележете, че всичко това излиза, когато на мен ми върши най-много работа. Не можете ли да съберете две и две? И в един момент, когато натрупаш достатъчно материали за тях и колкото повече са викали оставка и долу Пеевски, толкова повече умекват и почват да ти се молят и да застават на колене. И това е най-сладкия момент. И ще ви дам още един пример. Дясната ръка на Бойко, Цветан Цветанов. Спомняте ли си какво му обещах лично от парламента? Господин Цветанов! Обърнете се! Не се правете! Господин Цветанов! Да ви кажа, вие вадите много лъжи, но тепърва ще излизат вие с колко криминално проявени лица сте се виждали. Това ви го обещавам лично. Господин Орешарски. Не го ли изпълних? Не си ли изпълних заканата Цанов? Къде е сега Цветанов? Няма го, няма и да го има. Това още от Илия го бях научил. В едната ръка държиш парите, в другата флашка как си ляга мъж с мъж, например. И те питам, кое избираш бе? И познайте кое избират всички. Пеевски забогатява по 3 начина. Първо, заеми от КТБ. С тях си накупил компания и готови бизнеси. Но другите 2 варианта са по-интересни. Второ,
Обществени поръчки. Всички знаем, че там се краде. Но как точно? Всъщност не е толкова сложно, колкото си мисли. Има едни фирми брокери, като тези на Пеевски, Водстрой, Технострой, Главбългарстрой и други, които чрез политическото си влияние печелят поръчки. Вкарват в джоба си 10-15% и дават останалите пари на подизпълнители, които да свършат реалната работа. Какво е Водстрой? Това бяха 2 продънени самосвала. Това е една пощенска кутия за кражби. Трето, контрабанда на цигари към Близкия изток. Булгартабак, държавната цигарена компания, чиято приватизация ДПС няколко пъти спират. През 2011 накрая е приватизирана. По доста сенчест начин. В крайна сметка се оказва, че е с финансирането на КТБ. И крайният собственик твърди се е Пеевски. Главният официален пазар на Булгартабак е Турция. Главният неофициален пазар на Булгартабак е Близкия изток, където са изнасяли цигари на стойност стотици милиони. Терористите в Ислямска държава благодарение на Пеевски Доган пушили тези цигари. Виктори. О да, цигари от България. Грубо се изчислява, че в тези схеми е изкарал едни $100 милиона. Но за жалост схемата пада, когато турските служби я разкриват. А Доган и Пеевски получават забрана за влизане в Турция. Оттам и лошите отношения на Доган с турския президент Реджеп Ердоган. 2013. Пеевски е страшно силен. Макар на хартия да е човек средна класа с кола от 2002 и просто поредния политик. В задкулисието той вече бил великан. Василев, който употребил за да стигне до сегашната си позиция, бил на практика лесна плячка. Време беше да разкарам Василев, защото всички още мислеха, че той е шефа, а аз изпълнителя. А то отдавна беше обратното. Просто беше дошло времето мишките да разберат кой е новия господар. И това съм аз. С абонамент и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледате. Както и помагате на канала да се развие. Всеки човек има значение. Тъй като Пеевски държал следните лостове на власт. Финансов. Има огромни възможности, а парите си имат значение. Политически. Благодарение на парите имал достатъчно влияние в ДПС. Бил близък с Доган и на практика касичката на партията. Бил си консолидирал властта там и още в зародиш премахвал всякаква конкуренция. Медиен. Има монопол над вестниците и няколко телевизии. Напълно достатъчно, за да е ефективна бухалка. Компромат. Вярва се, че е държал доста хора от прокуратурата с компромати. Не те него, а той тях. Спекулира се и за топли връзки с тогавашния главен прокурор Цацаров и следващия Гешев. Иван Гешев беше избран, защото за него се знае, че има изключително убедителни компромати, които могат да го направят от главен прокурор в затворник за отрицателно време. Пеевски изнаглява. Това не му е достатъчно. Искал да развие още повече влиянието си. Искал данс. И го получава макар и за един ден. Има време да кажа, вече агенцията повече ще работи, отколкото ще говори. В същата година се случва и друг ключов момент. Мъж се опита да стреля по Ахмед Доган, докато лидера на ДПС изнасяше доклада си на конференция. Вместо изрядна структурираност на държавата ще имаме функционална ефективност в обслужването на гражданите. Доган макар и фиктивно напуска властта и лансира Пеевски за негов реален наследник. Но условието е, че трябва да изсветли бизнеса си. А какъв по-добър начин да изсветлиш бизнеса си от това да хвърлиш мръсотия върху доскорошния си партньор? През 2013 от документи по делото КТБ се вижда на много места Делян Пеевски. Изписано с абревиатурата ДП и ДП1. Самият Цветан Василев твърди, че през подставени лица Пеевски дължал около 700 милиона лева на банката. Пари, които обаче нямал намерение да връща. Разбирай! Време било за удар по КТБ. Аз в края на 2013, началото на 2014 година вече знаех, че около Пеевски не само мирише, а че той прави организация за удар срещу мене. През 2013 Пеевски започва да мести официалните си заеми и активи извън КТБ. А през 2014 разводът им е в разгара си. Василев усеща на къде бият нещата. Юни 2014. Австрийската федерална полицейска служба изпраща молба до българската прокуратура да издаде заповед за ареста на Делян Пеевски. Цветан Василев се обърнал към полицията във Виена с молба да разследва изпратени до него заплашителни СМС-и. Давам ти последен шанс. Знам къде си. Не ме карай да правя глупави неща. Ще те намери. В общи линии почвам да се чувствам като в един филм.
И това е една поръчка, колеги. Господин Пеевски, докъде ще стигне войната между вас и Цветан Василев? Аз война не вода с никой. Който води война с мене да я води. Муха и банка най-лесно с вестник се убиват. Създай истерия. Накарай хората масово да теглят спестявания. И никоя банка не може да устои на това. Пеевски може да е мразен, но няма значение. Силен е. А чрез обвинението за убийството на Пеевските просто ме извадиха от играта. Задържани са 3 мъже за опит за убийство на публична личност. От свои източници научихме, че мишена на покушението е бил депутатът от ДПС Делян Пеевски. По същото време Пеевски използвал всичките си бухалки. Прокуратура, медии, институции. Бухалки, които самият Василев му финансирал именно да пазят банката, са тези използвани банката да бъде ударена. Използва и политическото си влияние, така че правителството да не се намесва в спасяването й. Оттам и неуспешната среща на Василев с Бойко Борисов в гаража. Той ми поиска в общи линии активи, чисти от всякакви задължения, плюс отпадане на задължения на Пеевски във връзка с финансирания главно на медии и така нататък. Като направих сметката, цената беше някъде около 500 милиона, стойността не, цената беше някъде около 500 милиона евро. И така тандемът Василев-Пеевски приключва. Единият прибира активи на стойност стотици милиони. Другият до ден днешен е в изгнание в Сърбия. Ти гониш. След 2015 Пеевски започва да изсветлява бизнесите си. Депутатът от ДПС Делян Пеевски вече официално в бизнеса. Той и майка му са съсобственици в Булгартабак. От днес Пеевски е съсобственик в още 3 компании, учредени от майка му. Това са BioWater, BioWater Investment и NCN Investment. Вашият електорат е един от най-бедните в България. Как на този фон изглежда вашия свръхлуксозен живот? На вас самия и вашата половинка. А вие мислите, че само аз го живея този живот, господин Цанов? Не. Само, че другите се крият, заравят пари и прехвърлят имоти. Да, живея живот, за който вие само може да мечтаете, и жените повече ме харесват от вас. Какъвто ще да ми е външния вид. Жените в мен се оглеждат, а вие си помпайте мускули по залите. Улавям завист във въпроса. Разликата между нас е, че те са от други партии. Трябва да се крият, да лъжат, че са от народа, за да не загубят гласове. А в ДПС си имаме гарантирани гласове. Подстрой за нас каквото ще да става, затова не е нужно да го играя този театър. А и какъв човек от народа съм аз? Аз съм елит. Аз заповядвам, вие изпълнявате. А иначе се вярва, че чрез офшорки, в центъра на която е дубайската TGI Investment, контролира дозина бизнеси. На въпроса колко тежи Пеевски, сайта Bivo отговаря: 1 500 милиона лева, и то през 2017. Предполага се, че държи следните бизнеси с подставени лица: Лакрима, млечни продукти; Дореко Комерс, материали за печатната индустрия; и IT фирмата BG Business Solutions; Булгартабак, Юрий Гагарин, Express Logistics and Distribution, Табак Маркет. Общо те заедно с активите си се оценяват от собственика им на 450 милиона долара. Към тази сума той добавя и недвижими имоти за 300 милиона долара, които диверсифицират вложенията и рисковете пред развитието. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал е създаден и съществува. Много интересни материали, които вече подготвяме специално за вас. Първо, какво мислят бившите най-близки хора до Доган именно за този клип? И какво самите те биха добавили? Говорим за Осман Октай и Касим Дал. Ще им бъде пратен материала и ще видим какво ще добавят за вас. Тези двамата не ги слушайте. Те ще ви наговорят куп лъжи за мен. Второ, клип създаден от нула с целият труд по сценарий, запис и монтаж. Специално за вас. Повелителят на грантовете. Биографията на доскоро враг номер 1 на Пеевски, Иво Прокопиев. Освен това, обещаният материал за канибала Дамър. Историята за спиралата на човешката перверзия. А на ваше разположение всяка седмица са нов епизод от новините на Цанов. А както и пълните версии за всички разговори в студио Данколов. Приятно гледане. Пореден крупен бизнес е на път да премине в ръцете на Делян Пеевски. Компанията NCN Investment, чиято собственост е на депутата и майка му Ирена Кръстева, планира да придобие до 50% от верига за техника. По-късно през 2018 Пеевски продават техномаркет на същата TGI Investment.
През 2009 руският данъчен адвокат Сергей Магнитски умира в затвор в Москва след разследване на измама, свързани с руски данъчни служители на стойност 230 милиона щатски долара. Да, нещо като Навални. И той умира в затвора. Магнитски е обвинен в извършване на измама и задържан. Докато е в затвора, получава редица болести, но не получава медицинска помощ с месеци. А след почти година лишаване от свобода е пребит до смърт в затвора. Приятел на Магнитски, Бил Браудър, разгласява случая и лобира американското правителство да предприеме закон, който санкционира руснаци, включени в корупция. Янките приемат такъв закон. Но какво значи да си включен в списъка Магнитски? На практика означава, че си осъден, но без съд и присъда. Замразяват ти се активите в щатите, забраняват ти се да пътуваш до там, както и да имаш взимане-даване с американски фирми и американското правителство. Дали и колко Магнитски се използва за международна бухалка от американското правителство е друг въпрос. Но факт е следния. Пеевски и Божков са крупни български олигарси според американския документ. Огромен финансов и особено репутационен удар върху Пеевски. И на пръв поглед изглеждало, че това ще му е края. Изглеждало, че ДПС се отказва от него. Не води лист на изборите за пръв път от 2009 насам. Дори майка му казва, че няма нищо общо с него. Собствената му майка. Но след няколко месеца се появява новия Пеевски. Кое е лошото на ДПС? 9 месеца, че Христо Иванов пи мазно турско кафе в моя кабинет и седеше в скута ми, докато се случи Конституцията и всичките ми идваха час през час, докато направиме промените, които са важни за България и ние ги направихме за хората, Как американците хем ви обявиха за олигарх и престъпник, хем очевидно могат да работят много добре с вас и дори съжаляват, че не се състави правителство и трябва да се ходи на избори. Значи бъркате картоните първо. Да те сложат под Магнитски не значи червен картон. Ако са ти дали американците червен картон, завършваш като Садам Хюсеин. Магнитски значи жълт картон. Тоест, ние знаем, че си кучи син, но имаш възможност да ни докажеш, че си наш кучи син. Мислите ли, че американците не знаят миналото на Бойко Борисов с метамфетамините или измамите на Кирил и Асен с техните собствени партньори? Знаят всичко за всички ни и не е в това въпроса. Важното е да си им полезен. Затова ме приемат. Я вижте как хубаво се изказвам за Русия, за Митрофанова. Защо да не ме приемат? И сега тук може да обясним промяната в Пеевски по два начина. Единият е следния. Осъзнава грешките си, че не си заслужава народната омраза за някакви пари. Достатъчно си има вече. Решил е, че не иска наследството му да е на корумпиран олигарх, ограбил страната. Не иска вече да бъде шиши, дори отслабва. Един вид той се е просветил. Минал е през гуру на селф-хелп терапия и вече е нов човек. И тогава идва сделката с Доган. Аз ще те направя шеф на ДПС, а ти ще продължиш каналите, ще ми гарантираш, че никой никога няма да ме съди и ще ми осигуряваш луксозен и спокоен живот. ДПС е имало финансови проблеми. За да бъде корпорация, а на всяка корпорация, в каквато се е превърнал ДПС, и трябвал финансист. А на Доган още повече му трябва финансиране. А след като бе глобен да плати 40 милиона заради теца си, а пари откъде? От Пеевски, който цял живот му е верен. И така, тъй като иска да си възстанови парите, Пеевски действа колкото се може повече в тази посока. Подава жалби срещу САЩ да го махнат от Магнитски. Те ги отказват, а 2 години по-късно през 2023 и Великобритания го санкционира за корупция. И Пеевски е твърдо решен да действа колкото се може по-правилно, за да може да го махнат от тези списъци и да му размразят активите. Той не е легенда, не е мит. Пътят му, както видяхме, е проследим. Път пълен с схеми, използване, прецакване, компромати. Кое е най-важното, което трябва да научим от вашата история? Най-важното е, че ако искате да сте успешен, трябва да се страхуват от вас. Собствените ви партньори да се страхуват, че може да ги потопите. Собственият ви електорат трябва да се страхува, че без вас ще бъдат уволнени и оставени на улицата в бедните градове, а тези, които излизат срещу вас, да се страхуват от снимките, записите и фактите, с които може да ги изложите публично. Така че управлявайте чрез страх.